Здравейте! В това видео ще ви покажа как да деинсталирате Valorant напълно, без да остане нищо на компютъра ви. Първо, затваряме всичко свързано с Riot. В моя случай този прозорец тук. После кликваме на тази стрелка и виждаме иконата Riot Vanguard. Кликваме с десен бутон върху нея и избираме изход от Vanguard. Ако не е затворен, може да възникнат проблеми. След това натискаме Да. После проверяваме дали има още нещо от Riot. Тук виждаме Riot Client, затваряме го с десен клик и изход. После търсим в Windows добавяне или премахване на програми. Кликваме върху него и търсим Valorant. Кликваме веднъж върху него и избираме деинсталиране. После пак кликнете на деинсталиране и ще видите, че деинсталацията е успешна. Кликнете на готово. Но за да изтрием всичко, трябва да направим още няколко неща. Първо, отидете там, където сте изтеглили Valorant. На някой диск ще видите папка Riot Games. Кликнете върху нея и може би ще видите Valorant. При някой е така. За да го изтриете, изберете папката. В моя случай ще взема League of Legends. Десен клик и после кликнете на Изтри. После натиснете едновременно Windows и R. Ще се отвори прозорец. Въведете %local app data %. Кликнете ОК. Превъртете до Valorant и изтрийте папката с Delete. Накрая отворете кошчето, намерете го на десктопа и кликнете изпразни кошчето, после Да. Ето колко лесно деинсталирахме Valorant. Ако видеото помогна, моля харесайте го. Ако искате да деинсталирате Riot Client, имам видео за това тук. Чао!